50. Бата съм кеш, бе. Плати с карта. Каква карта, бе? Нямам карта. Как нямаш карта на 18? Нямам. Тръгвай, имам перфектното решение за тебе. Поп-карт. Поп-карт. Да нямаш карта на 18 години, ай по-бързо, бе. Те децата имат карти във вече първи клас. Къде дрема аз сега, бе? Това е страшна излагация. Направо изтрупвам. Тук сме. Анди от Бакъва пускат биоразградима карта от Царевица за деца и младежи. От Царевица ли? Това па за какво, бе, брат? Как за какво, бе? На тебе пука ли ти за природата? Разбира се, ще ми пука, бе, брат. Не, бе. Какво е това поп-карт, бе, брат? Поп-карта за всички, на които им пука за природата, искат да плащат лесно. Айде, влизаме. Идвай, тръгвай. Давай. Давай, че закъснявам. Здравейте, заповядайте. Здравейте. Искам да се звая поп-карт. Карта? Имате ли 18? Да, имам. Чудесно, имаме комфортен продукт за вас. Поп-карт, карта за младежи. За деца на 14 и за младежи на 18. Ето тук имена. Браво, Анди! Ай, аз ще шапам отпред, да. Добре. Ето тук, подпис. Чудесно, вече имате. Това ли? Да, заповядайте. А най-якото, приятели, че ако извадите вашето поп-карт до края на март месец, ще получите ваучер за безплатни средни пуканки от Cinema City или Арена.